Запомни си! Наш документ сте на Бошка. Ла минор!
Thank you.
že mal celú tú srdcu, že žili s nami. Je povyšet celá tú komparátu zbovianú násilu. Edinku mu odbírané kľúče. Aj. Оригинал, ти казвам, песни 25 коня. За най-новата кола в Амуртак! Малко няма проблем, Рождега, се отпадаха Питър. Bye.
Да шамат джава, да сте живи и здрави, цедето, цедетове, камерата да снима. Не, вежната, ондата, така е бжир. Така няма да става, този ред няма да става, молете се. И така! Едно хубаво, антика. Честито завършване на добър път, Мария! Аплодисменти за абитуриента! Братерите, къде са? Имаме човек приятел. Айде са. Едно! Само съм Витоленко. Да попъртем вятър на едно успехи. Успешен бъдеш и професионален и бизнес. Живот на тези. Да преуспяваш от каквото вършиш от тези. Благодаря, благодаря. Айде момчета, пари сега. Пак седайте, пари седайте. После пак ще гледат, защото има още поръчки. На добър час дама да учиш още. Ама ти ще не е лаки-лаки. Е, са таки, но? Китаки, таки стан, кера са ме. Ама, а, ако кузяйс не можете днес. Сребра. Лязвам това кирава. Той се едно старти чалда, ама отбара след това кирава. Пале циганият кирава си. Две старава, от посланката, ара е ми. Айде да сте живи и здрави. Отбара да е ми, от бъде стара. Yeah.
специално е Речебагата, Петрагата, Патко ми Мемет Чугата и най-вече моя брат Тунчай Тунито. Не, ако му се взе, те сте са цигани. Ами цигани само не знаят цигани. Какво да направим? Речебага, пише я по-друго. Туту! Сезе! Сезе, видам, не си паш нас. Ами што да... Сега Патронен, патронен сега му. Елята! Генерала е тука, няма проблем. Беден сачна, Европейския шампион!
цялата компания. И за Сезгин специално. За Сезгин ти ръчки. Само! Зачинавам, смърт и жалам се само!
И за шедо фантата, да виша, за милионера да се взяло. Ходи и за другия шевал, за съвременната си само и за всички приятели от Сато Голяма компания. И от тази желание, прошаме се силно, имате малко търпение, давай осъда и да се махне. Ама не е хубаво така. Thank you.
сте жив и здрав и цялото семейство. Руски, който ще дарява пари там, не е даряване, който ще сложи на бомито пари. Добър е от еминето! Ама чакай сега. Няма да казваме, и така не, нали се разбрахме, че няма да има такива работи. А вие сложихте предварително нито камерата, видяхте нищо. Аз сложих 10 лева. Няма, няма. Да, да, ама чакайте малко, ама тя, нашите хора повече бързат. Ама не ме лице, дава ти зуба. Кай се за мене е хава. Кайджо, кайджо, няма ще ваш, ставайте да кака се. Да ще върки чик сонта. Сонтора какво торт хам да кела биле. Айде, Сълвър. Къде е Сълвър? Ало, оркестъра! Секунда, батко, само секунда. Рикмета съм, само една секундичка и продължаваме. Така, продължаваме от кмета на община Омурда, специално за нашия, да кажа, сватбарне, Дюсе и Вие ли, какво да кажа? За батко Едич! Батка, той чичоте ме, какво батко? На 40 години. Добре. Една голяма пара от Лали. От Лали Гол. Верига магазини. Почвам да импровизирам, става ли? И на всяка дума, която ви хареса, така съм доволен, няма проблем. Ай. За Бенхито, Бенхито! От всички приятели за Ебич! Няма предатели, защото той е най-големия бич! Една голяма пара на Парико! И парите, и колите си споделя! Wind it, wind it, wind it, wind it, wind it.